аз съм Нино Веноленов и искам да ви кажа да ме се абонирате за канала и да знаете едно. Ще направя на една игра и утре, ако искате, ще опитам да правя на друга игра, ако си стелил. Ако не, ще опитам на жива. И да пишете в коментарите. И ще абонирате за канала ми с камбанката. Още едно нещо. Имаме общ канал с Веселякът БГ. Казва се Веселякът БГ и Нино БГ. Ще го видите. Ще има линк в описанието. Вие ще го видите. Какво да ви разказвам? Вие го виждате в описанието и мисля, че ще стане. Може ли съм... Да, е верно. И така, хора, подкаст го знаете също някой от вас. Айде, чао. Абонирайте се и за Ботка 6. Той ми е приятел. Има и за още много, бе. Има и за ефтин магазин. И вече и за Веселяк Пеки.